Здравейте, драги зрители! Днеска е Здравейте, драги зрители! Днес се изпълнява поредното предизвикателство и то е да направим един фокус. Реших да го направя с едно тесте карти. Чисто ново е. Отваряме го. Преди това скъсах целофана, за да не губим време. Ето и жокерите са вътре. Махаме ги, защото ще ни пречат. Казва се последните трима. Обикновено се изпълнява с трима непознати, но не успях да намеря през деня такива, затова ще ви го покажа просто вкъщи. Нека да изтеглим някакви карти. Ето, сега теглим. Едно. Втория човек тегли. И третият човек тегли. Тъй като са трима, аз ще направя три купчинки ще направя. За да може да се разбъркат добре картите, след като слагат трима човека, нали, търсят три карти. Ето и втората купчинка. Както виждате, мисля, че се вижда, тази е малко по-голяма от тази. Произволен избор карти. Ето и тази купчинка. В мен остават някакви. Нека сега да направим разбъркването на изтеглените карти. Да попитам, запомнихте ли ги? Супер, благодаря ви. Ще помолим нашите зрители да сложат първата карта в купчинката и да разцепят това тесте отгоре с произволен брой карти. Нашите участници решиха да вземат всички и сега няма къде да я сложим тази, затова трябва да я сложим тук. Тук също ще го направя, за да е по-бързо. Слагаме и третата карта и в мен останаха някакви, ще ги допълним и тях. Ето в момента се разбъркаха картите. Както казахме, фокуса се казва последните четирима. Извинявайте, последните трима. Нека да си ги върнем в тестето. И сега, моите участници трябва да следят дали тяхната карта ще излезне. Ето, аз ги поставям така. И те трябва да ми кажат тук в тази част дали тяхната карта е излезнала. Когато излезне, ще ми кажат стоп. Стоп. Нашият участник се опита да ни бодалка и това е много добре. Харесва ми, но няма как да излъжат лъжеца. Опа, без да искам. Тази така. Леле, те много карти не свършват. Тук излезнаха доста карти, от които нашите не са вътре. Да продължим. Опа. Малко е бавна процедурата, но 52 карти не е лесно да се извадят от тестето. Никой не е решил за сега да ни каже стоп. Всичко е по план. Останаха още малко. Така. И последните три карти би трябвало да са вашите. Благодаря ви за вниманието. Challenge the moment!